Здравейте, приятели! Магазина в село Беренде. Магазина не работи. Намираме се в центъра на площада. Това е било училището на времето. Тук е учил дядо ми. Училището е на самия център. Това е училището. Тук е полето. Преди това поле се сееше с жито и с царевица. В момента е само трева. Ето е Стара планина.